холма. Я дали ще ти дам пизди. Аз вече се телепортна по холм. Значи. Ай, после да направим наковалня. Ако сканиш. Само детайрана няма да стигне. Ай, бързо! Стигни спок. Диамантен си, имаш легендарки. Не. Имаш ли айрон от тебе? Фак. Ще се извиня на хората, че сега ще трябва да купя малко айрон. И за кой? И така хора,